Добре, да кажи ми, какъв късмет искаш ти да ти се падне от баницата с късмети? Какво така си пожелаваш? Пич, аз работя при арменци, бе. Еми да. Естествено, че иска да ми се падне нова работа. Тони половина! Какво искаш да ти се падне? Искам да ми се падне нова работа, разбира се. Между другото, за малко ивче да стане. Така ли? Наскоро телефонът ми звънна едно такова богаташко, бе. Гледам, звъни ми Евгений Димитров. Уха! Вдигнах. И той вика: здрасти, Рачков, ти си ми любимия комик, бе. Много си забавен. Какво правиш, Мацко? Викам: на запис съм, пееш или лъжеш? А Евгений вика: добре, да хванаме, лъжа. Добре, и за какво те потърси Евгений Димитров, в крайна сметка? После майсторото изплю камъчето Ивче, обаждал се да ми предложи да водя вечерното шоу по 7-8. Така? Искал ново начало. Така се изрази. И от дума на дума, Ивче, стана въпрос за парите. Евгений ме попита: колко взимаше при Магардич? Викам: взимах едно голямо нищо. А Евгений отвърна: супер, при мен ще взимаш 2 пъти повече. Това е.